И здравейте, хора! Аз съм Мартин Геймър и днеска ще ви покажа моята къща, която аз съм построил на оцеляване. Сега ще ви покажа. Чакайте само да си направя First person и да, сега се обръщам и ето това е моята къща. Но като влезем вътре, ще видите, че... Добре. Само да не се обидите, обаче, просто я вижте. Това е моята къща, която съм правил на Survival. Да, това е къщата, която съм правил на Survival. Много беше трудно да се направи. И тя... Да не ми кажете сега, че подобява на Hello Neighbor. Да, точно подобява на Hello Neighbor. И там е мелницата. Това е... Сложил съм си мелница, сложил съм си такова летяща къща на въженца. Тук съм сложил водна парзалка. Там съм сложил деца движи майнкарт като влакче. Там съм сложил летящ контейнер и хайде да отидем да видим. О, тя е много тъмна, трябва да ми торч. Добре. Добре. Ама не съм се чекал, че да пак. Това е третият етаж. Това е вторият. Да. А тук е пличката и водната парзалка. Да. И това е водната парзалка. Сега ще се пуснем. Да. Май ви харесва, не знам. Кажете вие. Да. Ей, тук... Добре. Сега ще се качим на влакчето. Ще видите. Е, влакчето. Трябва да го взема. Където бе? Влакче. Го. Сега ще се качим. Тук съм... Такова... Съм сложил просто, да. Да си е хубава стаята, за да се качиш на влакчето. И... Хайде. Качване. Това е моята огромна къща, която има влакче даже. И хайде сега ще се направя етаж. На другия етаж. Сега сме тук. На този етаж виждаме имаме наковалня, ноте блокче, музикално блокче имах предвид и букшелфи. Отгоре тук имаме Ender Chest с крафтинг тейбъла и с... как се казваше, забравихме името. Тук тук съм се го направил много хубаво. Примерно някой да се спи тук на височина и да гледа колко е красиво. И тук съм го направил съседни човек. Тук си правя радиус едно. Да, все пак е малко хубаво. Къщата ми. Тук още... Как се казва, що? Да забравям. Шулкарите, да. Тук сме май на 6 или 8 етаж. И тук трябва да се изкачам. Страхотно. После ще го правя. Това е май сме на 8 етаж вече, да, имам предвид. На другия бяхме на 7. Това е 8.
Просто ми е много хубаво. Тук няма да може. Тук трябва да се го щупи с айрената кирка. Това е живо, какво има вътре. Една желязна брадва. Ще го правя после, обещавам. И сега, ако искате, имаме столбичка и тук ще се изкачим. Да. Така е хубаво къщата. Тук сме на летящата къща. Ау. Това болеше. Тук сме, имам съветичка. Тук crafting table, workbench и furnace. Имаме кирка, която не ми трябва, защото аз имам кирка. Просто тя сложи. Тук имаме тераска. Тераска да е табличка. Дали ще го направим телескоп? Не го направихме до тук. И после да отидем към мелницата. И така, сега сме и тук и ще отидем на мелницата и да, ще видите. Това е тук. Сме на мелницата и просто да. Какво ви кажа, хора? Хубава е, да ви хареса. И тук съм я направил тъй, да се изкачваш, да се ходиш, тук се може да връкнем. Ау, ще замърна. Може да кажа заради вас. Спално повече на 80. Ау! Тук сега ще ви покажа летящия контейнер, който ги има в Hello Neighbor, но тук за сега е празно отдолу и вътре няма нищо. Но сега. Тук имаме едно такова Jungle. Нали, имаме Jungle World. Тук сега ще се пуснем. И да. Всъщност това е. Добре, какво мислите? Какво мислите за къщата ми? Яка ли е? Чакайте, айде да се хвъзнем. И какво мислите, хора? Яка ли е? Май ви хареса, нали? Пишете в коментарите какво ви харесало и да. Много благодаря, че гледахте и очаквайте още видео. Чао!